Строителната площадка бе открита днес в присъствието на кмета на Община Разград Добрин Добрев. Представители на фирмата Изпълнител обявиха пред градоначалника предстоящите етапи от работата си по проекта. Съгласно подписания договор в продължение на 86 календарни дни трябва да бъде извършен ремонта на 3-километровия участък между ЖП прелезите за Ясеновец и Дянково. Целта на ремонта е подобряване и възстановяване на транспортно-експлуатационните качества и носимо на настилката с оглед оглед осигуряване условия за безопасност на движението и добро отводняване на общинския път. Ще бъдат изградени банкети, които в голямата си част са обрасли в растителност. Затова и първите машини, които излязоха на шосето, бяха именно за почистване от храстовидна растителност на участъците. Във връзка с изпълнението на ремонта, с кметска заповед се въвежда временна организация за безопасност на движението. Общата стойност на проекта е близо 2 милиона 400 хиляди лева. Финансирането е от инвестиционната програма за общински проекти в закона за държавния бюджет за тази година.